Здравейте в новия влог. Днеска е вторник, вчера нищо не се случи. Днеска отидах на плуване. Завръщах. Видях нещо много странно. Едни много вали и цялата вода, която вали, отива в канала. И става отива в главния канал. И завлива в морето. И така става това цялото смръсна вода. И препоръчвам ви, не ходете на Торабуна във Варна. Емо! Банята, отдавна сме си говорили. Как си днес? Много е топло, да. Как беше разходката? Гадно е, да. Време е за мимчетата. Кога се трябва и сега и сега? Аз след ревюто на PlayStation 5 почва да помага на майка си там, че стигна да по скачката, да му го купя. Следващото. Взех си кучулата. Взех си портмонето. Взех си телефона. Забрах си маската. Случило ми се. Ходил ли си тук? Мълдивите. Да. Не искам. Това беше от клипчето. Чао. Абонирайте се за нея.